Крис, ставай! Тате, вакансия ли сме? Да, вакансия си. Крис, мини през банята първо! Какво стана? Къде си? Чочо! Кога се оправи? Ех, че бързак. Крис, ставай! Тате, вакансия ли сме? Не, вече си на училище! Не, няма нужда. Как така? Няма нужда, няма да закъснеш първия ден още за училище. Спи ми се. Аз какво да направя? Компота да ти отворя. Добре, аз ще издърпам от леглото тогава. Абе, чигна, кого се правиш? Ставай! Стани! Кристияне! Тате, остани. Става от леглото! Държи се! Ставай! Браво бе, Крис, много добре се разбираме. Отивай в банята. Крис! Крис! Така ли си ми зъбите? Хайде, Крис, тръгвай на училище. Че аз закъснявам за работа вече заради теб. А няма ли да ми ливнеш вода за първи учебен ден? Нали ти ливнах вече? Хайде, сега обаче ще трябва на работа. Бе, я да пия едно кафе.